Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Габрене е едно от селата под Беласица, което е населявано само от местно население. Населението е старо и е местно, означава, че от тук много-много давна имало живот. Габрене, сегашното, се състои от две села. Едното е Селене. Габрене, така сега както носи името, Селене на запад от Габрене било. Те и двете села са си сменили местоположението, защото Габрене било много по-наисток към село Скрът, но много често набеждавано от различни башибозуци и орди, ограбвано и се е налагано населението да се крие в полите на Беласица, а Селене е било много по-назапад. И така Габрене преместват своето местоположение по-назапад и по-на-юг в полите на Беласица. А за Селене има две легенди. Селене, самата дума означава сел, силна буря. При една такава силна буря са се откъсвали голями късове на скала, които са потрупали и заляли част от къщите в Селене. Другата легенда гласи, че Селене имало 70 къщи. На Мегдана е дошъл виж църковен служител, имало и хоро, паднала му е капата, присмяли му са се селенци, никой не му е помогнал да я вдигне, да го почете и той ги е поклел от 70 къщи да останат на 7. Наистина сега са 7. Така Селене се премества по-наисток, събират се с Габрене и приема селото Габрене. Църквата е създадена 1926 година, почната, 1928 година е завършена. Габрене е старо селище. Габрене е разделено на две села, Габрена и Селене. Селене е било близо до македонската граница, а Габрена е било в гората. Гърци, турци, когато са нападали, не могат да се отбраняват двете селища по-отделно, затова са решили да се съберат на едно место и образуват селото Габрена. Днес се събират бабите и малки деца, пеят песни и раздават раци, които събират надолу по деретата. На чиста вода и правят с ориз и с люти чушки. В рака няма нищо мръсно и той се разрешава по всяко време. Тодор ден си вълна конярите. Води се като конски велик ден. А иначе първият мъченик пострадал за Христовата вяра, Теодор Тирон. Той се явил на местния архиепископ и казал да не се купува храна от пазара, тъй като местните царе искали да го поръчат поста за първата седмица от Великата пост и искали да напръскат със сидовска кръв плодовете и зеленчуците. Затова Теодор Тирон се явил на местния архиепископ и му казал само да варят колило, демек жито, по този начин да изкарват първата седмица от Великата пост и да могат да се причистят. Тази седмица се води Тодорова седмица или първата седмица от Великата пост, строга пост, без олио, без млечни произведения, без яйца, без месо, само плодове, зеленчуци и варива, без да се запържват. Изповедах бабите, а децата без изповед ги причастих, на Моми и Ергени да се задумят и до година, до това време да имат близнаци. А за другите живи и здрави да са. От черквата се взима вярата. Храма отворен и аз помагам на всички. Аз съм Снежана Георгиева, секретар библиотекар съм към Народно читалище посред 1928 и тогава е учредено читалището през 1928 година. В читалището се работи по две основни направления – библиотечна дейност и художествена самодейност. В библиотеката разполагаме с около 5000 тома литература. Читателите са около 120 годишно. Раздава се литература около 1200-300 тома за цялата година. Основно работим тук повече с дечица. Учениците са основните читатели на библиотеката. И по-възрастни, разбира се, справки, услугите, библиотечните услуги, библиографски справки, кой от каквото се нуждае, идва тук и се дават и писмени справки, всичко, което е необходимо за читателя, историко-етнографската сбирка,
я сформирахме от 2018 година. В нея сме събрали от различни къщи, сме ходили и събрахме материали от бита. Разбой, черги, пътеки, рудан, въртежка, всичко, което хората са използвали, за да обработват, да тъкат, тия носи, всичко е тъкано на ръка. И всичко това се събра за много кратко време, успяхме да го съберем, за да може идващите поколения след нас, независимо къде в кой край на страната или извън страната са, като дойдат да видят откъде, как са се справили техните баби. Габринската носия задължително е била бяла. Състои се от кошуля, сая, пояс, забрадка и така хубаво красена кърпа се слага на пояса. И обувките са били вече, тогава не е имало, нали, да се сложат обувки, са носили опинци. На главата се слагат кърпа задължително, или бяла кърпа, или такава пак украсена от краища с дантелка, с паетички нагласена, за да изглежда момата хубава и жената да е като цяло, младите булки. И жените по принцип и момите, нали, са имали по 2-3 носи и, те, и на работа и на полето са ходили с тези бели носи, като са обработвали и орисе село, боб, титюн се е обработвало, царевица и чемик. Това е било основната прехрана на хората. Ето краса и за да стане. Това трябва да стане. А как са се запазвали с тези бели носи? Са били явно много предпазливи хора, пък и въздуха ли е бил по-чист и по-хубав от сега? Излезе тази. Еми, ние в читалището имаме мъжка група, която изпълнява и автентичен и обработен изворен фолклор. Женска певческа група имаме отделно на отпяване. Отделно имаме индивидуални изпълнители много. Група, която пак се използва за смесен фолклор и обработен и автентичност, мъжка група. От 2005 година сформирахме и танцови състави. Женски танцов състав и детско-юношески танцов състав. Винаги сме били участници на всички национални, окръжни, общински, местни, фолклорни изяви, където се е правило. Господин Бръчков, кмет на община Петрич, отзова на нашето искане, за да сформираме тая етнографска сбирка, за което много сме благодарни, че така осъществихме нашата мечта, която беше от 2010 година беше ни мечта. Габринци са били доста будни, за да правят постъпките още в 1880 година за откриване на училище, което им е било отказано от турските власти, означава, че хората са били много будни. Но те изпълняват своето желание. Така в 1885 година се открива училище, което е класно, не е килийно. Но габринци сами построяват сградата, един вид нелегално, с кришум от властите, като се споразумяват така. Когато той дарет да идват чиновници турски, те ги посрещат, там няма училище. Така са се и оправдали, че правят помещения за посрещане на гости от висшите чиновнически административни власти. Старото училище е било на мястото на камбанарията. Една от стаичките се е ползвала и като параклис, е силно казано, но за извършване на християнски ритуали, защото църква е нямало. Тодоров ден е днес. Той е един от най-ранните пролетни празници. И ние тук всяка година, както и в миналото, нали, са го празнували, си отиваме на черква. Камбаната, която е донесена първата тук на църквата, е принесена на ръце през Беласица от Горни Порой. Тази камбана се намира в камбанарията като реликва, защото тя се напуква и не е възможно да бъде реставрирана.
Благословен Бог наш сега ни е присмил веки веков. Амин, святи Боже! Учебното дело в Гарния ние през 1985 година правихме 100 години училище в Гаврене. А за да се признае, че е било училище, трябваше да се обърнем към музея в Габрово и въз основа на фактите, които сме описали, те ни върнаха сертификат, че е класно училището и че се разрешава неговото честване. Първият учител в Гаврене е бил гавренец и за да може той да преподава, наистина е бил човек просветен. И до 1909 година гавренци са издържали на учителите, които ги е имало тук, със собствени средства. Помилуй нас, воне ми. Преди Господ е моят свят, моят спасен, кого ще се боя. Господ е крепост на моят живот, от кого ще се плаша. По-късно вече идват от различни места. Един от учителите идва от Аканджали до Айринско. Той завежда летописна книга, като тогава все още са били живи основателите на училището. Тая летописна книга в момента се намира в историческия архив на Благоевград. Ние имаме копия от нея, което е в етнографската сбирка долу. А ние като читалищни дейци много искахме да създадем едно място, където да ги съхраним тия исторически данни и така в чест на 90 годишнината на читалище се откри историко-етнографската сбирка, която е в сградата на читалището. Единствената ни цел е като читалищни дейци да можем да продължаваме традициите, да ги съхраняваме, да ги запечатваме. Вече нататък поколенията, ако някой прояви интерес, любопитство, чието корени са от Габрене, да дойде, да има къде да види и какво да види. След като се събират двете села, нали, вземат името Габрене, габренци имат оброчища, правят от четирите посоки на света на изток, Гергьова църква, запад е Линденска, юг Димитров, на тумбата Димитров ден се е правило курбан. Ние сме в едно цяло, една симбиоза сме тук институциите, пенсионерския клуб, много са активни, те си самодейки жените, част от Ирина Поляна си съществува, има я. Ние искахме даже там да направим и място, където да сядат туристите, но в ляво от Ирина Поляна има много хубаво място. Има все едно разсадник на дивия лук и на други такива растения, които са билки лековити. Господи, помилуй! За мир по целия свят, за благословение на светите Божия църкви. Другото интересно за Габрене е, че популярни празници, каквито са Лазаров ден, Тодоров ден, тук в Габрене има нещо специфично, нещо по-особено при празнуването. Тодоров ден се знае, че това е конския велик ден. В миналото е имало и тук кушия с коне над бягване. Това го правя старата жени, нашата мати, баби, едновременно. Ние сме гледали от них. Запарва се с вишалто. От една страна изгасва се, запалва се от другата. Изгасва се. Това три пъта. Това се вече нажегва. Свеща да може да се свие много дебела, ма. Да може да се свие, направо се на търкалок и се завива с цървен конец. Като се коза, коза или крава. Независимо що. Едновременно го вика, ама подтик, сега го викат мастит, докторато. Ако го фана и се завива с той конец. Така. Всичко на върхания. Просто мазеш млекото тук да тече. Е, животното вече оздравява това като съд. Народната традиция, ние продължаваме да я изпълняваме. Царевичната питка се прави само за да бъде, те казват габринци, провъртена, прорязана на средата. И провъртаме така лево. И прикарваме пшеничка, го викаме ние. И през нея се прикарва варена царевица. И утре се дава на гладно. Ай, добре. Орехите, които са върху обредния хляб, на другата сутрин, на гладно, те се чупят и се хапва от ябките на всеки член на семейството. А така са върни отгоре пак. Царевицата
После се разхвърля и на поляната, събират от тая прокарана царевица, се дават на гладно на другата сутрин на членове от семейството и на животните. А за животните предимно е тая, която я събират, след като хвърлят на поляната. И благослови достояние Твое, победи православному, победи Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя. Западната част – Сариевия камък. Той е едно от забележителностите на Габрене. Тук се намираме на местността Сариев камък. Преди две години тук по инициатива на махалата, тази махала, дето е от западната част на селото, решиха да сложат и един кръст, така, като иначе не е по принцип оброчище тук. Има легенда, която се казва, че от тук е минал крали Марко и стъпката е също се отбелязала на камъка. От тук като е минал и отишъл е на Маркови кладенци. Такава е легендата, останала от много години. Коня, стъпвайки с едните крака на камъка, другите на огражден Маркови кладенци, там бликва вода. Това е една легенда, която тук знаят местните хора. Честит празник на всички жители, идваме да спазим традициите, за да може да е здраво селото ни, жителите и гостите на нашето село. Честит празник още един път. Стара тодоровска традиция в Габрене, това е народния обичай. Групата, която пее, има жени и момичета, които са били се покланят, защото това е нова църква. Започва новия пролетен сезон до другия Тодоров ден. Песните, които са се изпълнявали тодоровските, са били най-напред тир, да се заиграят тир различни хора, да са разнообразни децата, мешани, както казват, момченца, момиченца, агънца, яринца. Сладка гозо баназо, сладка гозо баназо, бил студна се падали всички. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.